Здравейте, казваме на всички хора в цялата страна, които ни харесват и гледат. Днеска сме в град Добрич. Чистваме един кладенец. Ето какво е излезно от кладенеца. Чакай, след малко ще покажем. Искаме да видите водичките. Вече един час тече без да спира. Помпата е доста силна, да не кажете, че помпата е лека, слаба. И така. Кладенеца е 5 метра, не е кой знае какво. Ето какво изкарахме до сега. Ето го и колегата долу. Може да видите за какви извори става на въпрос. Как мърдат. Чакай, ето го е там. Говорим за доста силна вода. Почистваме кладенеца в цялата страна, ходим из цялата страна, вършим работа качествено, бързо в рамките на деня. Цените започват от 500 лева нагоре. За повече информация може да ми изведете на посочения телефон.